нещо играем на тази игра. И ще я почваме. И да почваме. Хора, коста. Така. Писакали. Стой. Ти списъка ли си? Ама, на всеки път, чакай малко, чакай да писаме брат ти. Я съм мала. Брат ти си трае, като някакви си говорят глупости. Какво да направя, като знае, че мога да бият? Бе, приятели са, не че могат да бият, просто даже той си ги прави някакви етики, защото брат ти не ме харесва мен и искаше преди да ни запозна с някакъв приятел. И аз казах, че ще му строшинка на брат ти. Отидохме с братовчет ми, той по принцип не живее в Германия. Отидохме с братовчет ми с колата. Добре, ми да ходиха до 20 години, и само аз знам къде работи. Чичо ми Филип не е къде тренира. Отиваме, взеха си какво да пият там, седиме и го чакаме, да може да го приберем и него. Той каза след малко, вика, ще се приберем. И там отпред имаше много мъже. 4. Да ви направиш. Имаше един дърт. И той наркоман. И се прибрал. И почнаха да си говорят за мене, какво мога да стане от мен, какво не може, аз съм за модел, много съм била. И това беше видеото. Чао, чао, хора.